И здравейте, колеги, аз съм Разак и това е предният епизод на The Witness. Мисля, че е епизод 7. Днес продължаваме с пъзелите. О, то могло да се скачу. Окей. Днес ще правим ете този пъзел тук, който бях обещал преди време. Тоест на ето това място. Лол. Така, да видим какви пъзели ще имаме този път. Значи това вече, като гледам, си го знаем. Това не е трудно. Окей, продължаваме надолу. Какво имаме тука? Тука имаме пак някакви такива пъзелчета. Заобиколих ония пъзел там и малко прецаках играта, ама... Окей. Така, да видим сега тук... Не може да се влезе от тука. Добре, някъде от тук, например. Да, ето. Добре, тука имаме пак нещо подобно. Тук ще ми е по-удобно, може би от тук. Окей, а това е следващия. Да видим как ще го направим по тоя. Тоя ще бъде... Ето така. Окей, влизаме вътре. Мали. Окей, тази врата я отварям директно. Така. Кво имаме тук? Тук имаме три точки, обаче не можем да вземем и трите. Аха! Сега сванах. Значи тук, тук получаваме нещо ново. Значи тук имаме едно като гайчен ключ или да знам нещо с три краища. О, това отгоре мога да направя формата. Нещо като гайчен ключ, дето ни спестява едно нещо. А с точката може ли да върши работа? Окей, може. Значи трябва да го направя... Добре. Ясно, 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 ясно как става вече. Всичко е точно. Окей. Пак така. Добре. Тука... А, чакайте. Тука го правим така. Тука не знам защо нямаше такова. А тук... всъщност можем да направим... Ето така. Окей. Включихме лазера, който води насам. Не, не там бе. Искам там. Значи имаме горна и долна точка. Предполагам, че тази рампа за да отиде нагоре трябва да имаме горна. Отива ли нагоре? Отива. Окей. Правилно съм мислил. Така. Добре. То всъщност тук ще направим една лента, която после ще... Аха, тя едната спада, другата се дига. Окей. Добре, добре, добре. Ясно. Така, сега отиваме. Това гълби ли са? Това са гълби. Добре. Това имаме някаква врата, която... И от... Е, тази врата ми трябваше преди малко. Окей, от тук всъщност можем да променяме това, което сме направили долу. Един тук какво правим сега? Тук... Това нещо елиминира. Значи да пробваме така. Добре, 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 ясно ми стана. Ясно ми стана... Сега така. Добре. Сега. Така. Добре. Сега ме... Ето това. Аха, ясно. Ясно, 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 ясно. Значи сега правим така тогава. Окей. А тук какво правим? Тук групираме трите. Ето го е. То това не е трудно. Днес съм на свеж мозък и заради това горе-долу ги фащам работите. Така, сега тук какво трябва да направим? А...
тук... Ще се опитам да отделя всички зелени... Окей, проработи. Е, това е бебешко, бе. Това е ясно. И това е последното, като гледам. Е, това е easy peasy. Окей, местим се от тука. Сега имаме тази и тази. Добре, дайте да направим първо тази. Значи тук имаме един такъв знак, който спасява. Добре, да видим откъде да тръгнем. Ако тръгнем от тука, ще е мъка, защото имаме две черни и две бели. Ако тръгнем от тука, няма да хванем двете точки. Значи тръгнем от тук. Правим така, сега трябва да отделим белите от черните. Това всъщност е същата графика, която направихме долу с могилата, още първи епизод. Сега ограждам, ето така. Ето така и така. Добре, спасима. Сега идваме тук, да видим тук какво ни трябва. Тук имаме точки. А тук мога ли да пропусна една точка, обаче да си запазя червените? Добре. Всичко е точно, сега това ни отвежда... Сега това не знам дори на къде ни отвежда. Чакайте, аз тук не мога да слезам. Окей. Правим го, е. Сега слизаме от тук и директно отиваме и там. Защото... То кабел всъщност на къде сочи? Дали сега са и отгоре това... Лъча се е поснал? Е това ли? А, то кабел води... Къде води то кабел? А то кабел води навънка? Значи имаме работа навънка. Така ли? Къде е то кабел? То кабел... А, да, то имаше два такива, два панела, които пречиха. А тук имаме кабел, който минава ето от тука. Явно и тук ще трябва да вършим работа, от този край. Окей, да вършим работа тогава. Кой ме тука? What the fuck тука? Добре, това ми прилича малко на уния места, където ви дигат колата и да. А, това какво е? Това са някакви звезди. А да, това е едно друго. Това е, че трябва при такивата звезди да отделяте по две от един цвят. Значи може да има две черни, две бели в едно място, може да има само две бели, може да има само две черни, но никога по едно или по три или по пет или по колкото си ги правите вие. Бре, и тие тук нещо ми се опънаха, бе. Как така е? Така, примерно да ги вземем. И така, добре, до тук става. Ако тук са така, би трябвало да стане. И ако тук са така. Добре, това го направих, едното го направих, добре. Остана другото само, дето ще ме измъчи малко, като гледам. Добре, мисля, че го разбрах, бе. Ето. Тук така. Добре, този път успях. Така, следваме тук, това като че ли... Да, аз знам. Това е лесно. С това се скачваме нагоре, окей. Дай! С това се скачваме нагоре и какво правим? Тук имаме още пазили, които явно трябва да свалят това нещо надолу. Това не така изглежда. Това елиминира всъщност в момента и ще елиминира като гледам. Като гледам ще елиминира ето това. Така. Сега това като гледам ще елиминира това. Изи. Това също е изи. А това? Това също е изи. И това е последното, което ще бъде... Ето така. Добре, направихме го.
сваляме това надолу, това с някакви сутринета, някакви триони, ножове, окей. Уоу, фърчим с 200. Сега тук това явно ни пречи, трябва да идем до там. Тук пък какво ще правим? Примерно, те знам така. О, това мести плочата! Окей! Ясно! Това мести плочата! Еми окей, явно сега отиваме там. После там нагоре. Ето тук може да използваме лодка вече, като гледам. Само това трябва да го натисна там. Да. Вече ще можем там да използваме лодка и тя ще изникне... Ето сега. The fuck? Логика. Това не знам какво е. А, това дига вратата, окей. И тука пак същите работи. А. Що е? Ага, ясно. Окей. Сега. Така. Окей. Сега това как ще го вържим? Ми е интересно малко. Така. Това трябва да... И аз не знам какво трябва. Е, получи се, окей бе. Това като гледаме така. Колко още има, бе? Ой, ой, майко! Аз направих 1, 2, 3, 4, 5, сега съм на 6-то. Те са 9. Еми окей. Правим тогава, щом така ще действаме, правим... Ето така. Оу, да, аз не ги видях. Окей. Добре, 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 добре. Така ги правим. От тук ги взимаме 3, всъщност, защото ще ни трябват. И ето така. Окей, поставихме го. Сега да видим това как ще действа. Това ето трябва да е на някакъв такъв принцип, ако не се лъжа. Взимаме това. Обаче тук не става. Добре, да пробваме тогава. Разбира се, някой мотор ще мине отвънка, да, точно това ми трябваше. Не, не става така. Ясно. Добре, направихме го и тука. Сега. Тук има 5 звезди, едната трябва да се маха. В каква форма тук трябва да направим това? Това трябва да го направим в... Ето такава форма. А, те, да, те забрах, че не трябва да са по тройки. Значи го правим така тогава. Окей. Сега тук имаме 4, значи ще трябва да правим една от тия фигури, трябва да я махнем. Коя ще е тя? Да видим коя ще бъде тя. Я чакайте да видим сега как стане.
трябва да го заградим така, че да се получи една фигура. Тази ще бъде. Добре, бе, получи се. Окей, стигаме сега тук. Ох, още пъзели, ако ста тук е. Така, тук явно едната звезда трябва да я махнем. Окей, продължаваме сега да видим. Нещо... такова... Не, чакайте. Чакайте. Така... Ето така. Добре, направихме го. Сега. Идваме тук. Така. Това ще остане така. Или пакето така. И така. Окей, направих го. И сега последното, което трябва да е... Ето така. Добре. Пуснахме и този лазер. И тук имаме сега нещо, което... нещо, което трябва да е... Ето така. Окей, мисля, че лазъра вече е готов. Я да отидем и да го видим какво прави. Какво става с лазъра? Уоу, тук нещо потреперваме лекичко. Добре, сега да минем горе. Трябва да скачим някакси с елеватор или скачим, или пешачката скачим, не знам. Тук има някакъв елевейтър, който не знам за какво служи. Тук сме направили всичко. Мисля, че е време да скачим горе. Искам да видя и елевейтъра за какво служи, защото... Е това тук. Би трябвало да работиш сега, нали? Чакайте, то трябва да слезне тук. А, това ни качва нагоре и надолу. Ага, ясно. Значи сега не ми трябва това. Нека да иде да си пусна лазера. Който... е там. Отивам да си пускам лазера, без да се занимавам изобщо с повече нищо. И явно това ще бъде и от този епизод. Той ще е малко по-дълъг, разбира се, на The Witness, да видим сега тук какво се иска от нас. Чакайте сега. Да, сванах. Окей. Сега да видим как ще го направим това. Ето така ще го направим. Окей, пускаме поредният, мисля, че е седми лазер. Добре. Между другото, аз през това време ще слезна долу, тъй като долу имахме нещо, което можеше да натисне този лазер, нека се запуска. На мен не ми трябва сега. От тук можеше ли... Може ли му дара едно рамо така? Е, примерно, да я знам, аз тук не мога на цел обаче. Ето. Не. Окей, явно не. Лазера трябва да се пусне всеки момент и аз после да се изнизвам от тук и в следващия епизод да намеря на къде да идем. Добре, лазера се пусна. Еми окей, хора, явно това ще бъде за този епизод на The Witness. Вече имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лъча би трябвало са. 7 са, да. Он е там, не мога да го видите. Вече имаме 7 пуснати лъча на The Witness. Трябват ни още 4. 7 пуснати, остават 4 и вече ще стигнем до края на играта. Разбира се, тъй че това е харесал епизода и ще се видим до скоро. Чао!